Добро утро! Днес сме сряда и още от сутринта вече ми е изморено. Не знам защо тези дни се чувствам малко по-изморена. Какъв е плана за днес? Планът е да отидем на фитнес, защото имаме акваеробика, да си направим класа, да се прибереме, да сготвиме на една кипилето и нещо друго. Може би, не знам, някаква леща ми се върти в главата от няколко дни и се казвам, не, много е горещо, обаче пък ми се еде нещо не сухо, по-течно, така че може би леща или нещо друго. Ще измислим. Все още нямам цялостна идея в главата какво ще готвя, но месото със сигурност ще го направя. Трябва да ставам сега, да се оправям за фитнеса, да се приготвя нещата и след това се прибирам и започвам. Гледам, че и доматите трябва да ги вържа, защото са израснали. Какво друго имам да правя днеска? В хола прозорците и вратопрозореца да избърша, да си нареда стъклените. Имам доста стъклени малки неща, после ще ви ги покажа. Събирам си ги, колекционирам си ги, много са сладурски. Взимам си ги от зоологическата градина, като ходим на посещение тук в Колчестър. Някои от тях, а други си ги взимам от България, като си ходя. Не съм си изпила и кафето още. Отвяна съм днеска, като че ли цял ден. Сутринта станах. Не съм яла, защото от сутринта ми е жега и не ми се яде нищо. Няма да хапвам само на кафе, ще съм сега. Може би по-късно ще хапна нещо. Като се прибера от фитнеса, тогава. Пералня съм пуснала. Так му като си дойда, ще е готова за простиране. Тя перални всеки ден. Пера и все не съм изправила и все има нещо да пране. Като чувам някои от моите приятелки, веднъж в седмицата, 2 пъти в седмицата пускат перални. Аз не мога така. Аз всеки ден, тъй по 2. Много цапаме, изглежда. Пивам си кафенцето аз и ви оставям. И ще се включа, като се прибера от фитнеса, това е към, може би, 11:30-12 часа, защото мисля след акваеробиката да отида малко и на сауна. И така, чуваме се и се виждаме след около няколко часа. До тогава пийте си кафето и си изкарайте хубаво. Тръгваме си, вече направихме тренировка, така че отиваме към колата. Влизаме в капсулата и се изстрелваме в космоса. В капсулата и се изстрелваме в космоса. Ето я и нашата отпред. И тя снима.
Жега е и съм забравила очелата вътре в чантата. Да. Сега ще гледаме и така. Ще отиваме си и след това отивам до училището на Яни. Защото ми звъннаха за нещо. Аз не съм чула телефона, така че ще отида да видя какво става. И се прибирам и започвам да готвя. Тая виждате ли отзади? Едната треньорка. И ще ми харесва. Ама както и да е. Аз ходя при тези, които ми харесват. При тази, които не ми харесват, не ходя. Да след малко, защото съм до колата и бързаме за училището на Яни. После се включвам пак. Прибрахме се от джима, пуснах си вентилатора, че направо изгарям. Оказа се, че Яни има представление, това го знаем, но се оказа, че за това ни търсят някаква информация, не знам какво ще искат, нещо за костюмите, какво трябва да носят и какво не, но казаха, че ще ни звъннат по-късно. Аз сега отивам навън и започвам да събирам дрехите от простора. След това имам друга пералня, която съм заредила и трябва да ги простра и тях. Връзвам си гривата и започвам да шетам. Може да ви пусна на бързи обороти какво правя. Събирам, простирам, сгъвам. След това ще готвим. Че няма време, ще стане време да ходя да прибирам Яни от училище. И като се прибира и то ден е свършил. До след малко. Простряхме, сгънахме, прибрахме. Забравих да ви покажа, когато бяхме в неделя на сбора в Кембридж, какво съм си купила. Купих си забрадка. Българска, традиционна, фолклорна забрадка. Много ми харесват българските фолклорни мотиви. Ето я. Вижте каква прелест. Така. Като шалче може да се ползва. Но като цяло аз обичам да си имам български неща. Като си ходя в България, постоянно си купувам нещо традиционно. Това си взех за мен. Много ми хареса. Напомня ми на баба. Баба ходише с забрадка. И ми напомня на моята баба. Друго, какво си купих? Точно Жаклина ми го купи. Ето тази тениска, която е много готина. Ще си я нося и на такива събори, като ходя. И на всякакви български събития. Аз имам още една, която отпред са шевици, отзад пише моето име. И тя е много хубава. Ще си ги менкам и двете. Гледам, че я не нацапал дистанционното с шоколад. И сега ще го изчистя. Така, оставям ви, защото чакам обаждане от Яни от училището. След около 5 минути, може би ще ми звъннат, да ми кажат какъв е костюма, който трябва да носим. Изобщо има ли някакъв костюм. Доколкото разбрах, ще са с черни тениски, черни късигащи и черни обувки.
целите в черно. Защото ще са отзад на сцената и ще пеят нещо и ще танцуват. Но това ще го видим по-натам. Ако мога изобщо да снимам от самото представление, ако не, ще ви разкажа просто. Та, понеже Яни завършва 6-ти клас тази година и имат перформанс, представление. Ще играят ловци на духове. Я да видим какви духове ще хващат. Много ми е интересно кой ще е духа, кой ще е ловеца. Да, ще ходим на представление и понеже е последна година в училището, което е в момента, ще имат доста неща за децата. Ще ходят на боулинг, един от дните, тази последната седмица, която ще завършат. Това е следващата седмица. И всеки ден са им приготвили да правят по нещо интересно. Даже вече Яни започна да си носи, понеже в края на годината им дават всички тетрадки през годината, където са писали и им ги дават вкъщи. И ето, вчера Яни се донесе 3 от тетрадките. Та нещо рисувал, писал. Ето така. Вижте. Ето, нещо е рисувал и е писал. Какво са писали, какво са учили в час. В края на годината всичко се дава. Учили са за викингите и ето Яни рисунката на викинг. Ако не сте виждали, запознайте се с един викинг. Това го е нарисувал Яни. Между другото, мисля, че се е получил доста добре. Не си прилича с мен. Да, интересно е в училище. Гледам с какво са занимавали, какво са рисували. Хубаво е, когато тук е рисувал някакъв лов, но не го е харесал и го е задраскал. Вижте. Аз мисля, че се е получил много добре. Ама той критичен към себе си. Да. Тук даже са учили за някаква писателка и той я е нарисувал. Чакайте, ето така ще закрия другото детенце. Ето те ги снимат, ето го и Яни, ето тук. Писателката е нарисувал 1:1. Гледал е от... ето я. И Яни е нарисувал много добре. Даже тая не е писателка, каква е тая? Архитект. Да, архитект. Ето. Тези сгради. Архитект на тези сгради. И тук вече Яни се е пробвал. Ето я, нарисувал е. И се е пробвал да ги направи от хартия. Вижда ли се? Не се ли вижда? Ето го. Да, интересни неща правят в училище. Тук някакви шапки са правили. Има разни снимки. Ето тук е. Тук нещо пак е правил, е отсвечавал. И те така си ги снимат, си ги лепат на тетрадките. В края на годината това им остава един спомен, което е много добре. Макар че, ако ви кажа колко тетрадки имам натрупани от Джаклина, от Ченислав, за спомен, сигурно имам, да ни кажа, 3-4 кашона само с тетрадки. Ама аз си ги пазя на децата, нещата не искам да ги изхвърлям. Не знам до кога обаче ще ги пазя. В един момент стават доста неща и няма място. Така, аз хубаво се бърборя, ама трябва да ставам. Показах ви какво съм си купила от Кембридж, от събора. Жаклина също си купи много готино коле, което е така се слага. Може да се ползва като коле, може и тук на главата да се сложи с обици. Отделно други обици си купи, но по-късно ще я питам, ако иска да ги покаже. Какво друго скупихме? Разни сладки български. Хапнахме кебабченца, кюфтенца, българска храна имаше. Така че доста неща. Хапнахме там и пинахме и се забавлявахме на макс. Беше страхотно. Защото няма по-добро от българските традиции и обичаи. А това го има само в България, наистина.
Аз лично много обичам традициите, обичаите и ги спазвам. Така, оставям ви до след малко. Отивам да готвя. Включвам се да ви кажа, че съм направо до тук. Изморена съм. Сготвих. Сега ще ви покажа. Месо печено. Вече са го нападнали, някоя къса от тук. Има още останало тук в турбичката. Това. Направила съм ориз. Направила съм салатка, тараторец и рибарца за децата. И в момента се пече и тиква. Ето я и тиквата, която сега малко ще поръса с захар, малко канела и накрая, преди да извадя, ще изложа малко орехчета и мед. До сега готвих. Янаки ми е вънка двора. След малко изчиствам масата и сядаме да вечеряме. И може би по-късно ще ви снимам пак. Включвам се да ви кажа бон апети, по-точно на нас, защото вече сме седнали да хапнем отвън. Ето. Сега ще ви покажа храната. Ето. Всеки си сложил каквото си иска в чинийката. И сядаме да вечеряме, защото след това може би ще имаме гости и трябва да се приготвим. Да, до след малко. Ето го Янаки, той пристига да вечеря. До след малко тогава. Включвам се да ви кажа, че преди малко си изпратихме гостите и време е вече да си лягаме, защото е 12 часа и 15 минути. Вече толкова много ми се спи, че не мога да гледам. Да ви покажа как стана и тиквата. Ето така. Завих я с стреч фолио, я прибирам в хладилника. Утре за десерт ще имаме тиква. Ще сложа малко мед и орехи и си е готов десерт. Който иска тиква, който не иска сладолед. Та направо съм капнала. Казвам ви лека нощ и да ви благодаря също, че гледате, лайквате, коментирате и ме следите. Благодаря ви, хора. Лека нощ пак. И до утре. Добро утро! Днес е четвъртък и отново е прекрасен ден. Така, аз ще се забърша очилата. Направих се едно кафенце. Ще се го пина. И след това излизаме с Илиянка малко до центъра. Да, закарах Яни сутринта на училище. Минах през сърджарито да си подновя лекарствата, че не свършват. И преди малко се прибрах. От сутринта, хора, в 8 часа беше 26 градуса. Значи до 12 на обяд мога да стигне 30 и няколко, не знам. Просто си гледай сега какво става направо и виждам 3D.
Между другото, когато ходехме на теста за очилата, тест имахме, и на мен се оказа, че няма да ми сменят очилата. Оставям се със същите. Така че само Яни ще има нови очила, защото е смалил на едното оченце диоптера, което е много добре. И сега ще е с нови очила. Каква ми беше идеята за днеска? Ще чистя фурната след като се прибера, защото снощи я чистих отгоре, но имахме гости и не успях вътре. Тъй като се върнем с Илианка от центъра, ще почистя фурната идеално отвътре и ще направя мак ен чиз на децата. Това е плана за днес. Мак ен чиз. Ще се готви макарони с различни сирена на български. Имам сметана, също ползвам сметана, за да стане кремообразно, и ще направим заедно мак ен чиза по моя рецепта. Ако ви хареса, надявам се да ви хареса, ще се направите и вие във вас. Вземе се една сламчица и отиваме навън да си изпием кафето. С пеперутката ще си взема. Ето ми кафето. Ще си сложа малко от сиропа на Монини с пистачо. Да ви кажа, на нищо не мириш на мене. Толкова. Една лъжичка за вкус. И сме готови. Идеално. Хайде с мен навън в градината. Вече сме в градината и ще проверим доматите, понеже една кисно ще ги поля. Да видя аз. Колко ягодки. Имаме и червени ягодки. Ето ги. Така още много ягодки ще има. Ето към една грамаданска голяма ягода. Ето я. Иска още малко да стане червена. Доматите, гледайте какви големи станаха. Високи. Трябва да ги вържа с нещо. Той сутринта ли ги поливал пак Янаки? Май ги поливал сутринта. Вижте колко много цвят имам. Вижте, тук имам цвят, тук горе имам един, втори цвят. На този също имам отгоре два цвята. Тук един, три. Браво, бе! Гледайте. Вижте какво доматче имам тук малко. Вижда ли? Ето го. Доматче. Това май е като рома домат. Не го знам. И тук също има два цвята. Малко са ми нацъфтели цветчета. А това милото умря, ще трябва да го подстрижа. Да, така ще направим. И сега да си седнем, си изпим кафенцето. Хоп! Янаки е срязал тревата. Ще трябва да си нареда животинките, че ми ги е отстранил на една страна, да не ми ги начупи с машината. Да си седнем сега малко. Така. Още от сутринта ми е изморено, не мога да разбера защо. Тая жега направо ме убива. Направих си един душ малко да се поразсъня. След като се прибрах от сърчерето, да се освежа и съм готова за разходка. Много вече не ми се върви.
тая жега въобще. Друго какво да ви кажа? Мисля днес да подредя на Яни всички книги, които не чете, а те са доста, и не знам дали ще ги пускам за продажба, дали ще ги оставя на някое детенце, ама то тук българчета, те са по-бебишки тия книги, където сме ги купвали, по-точно аз съм ги купвала, нали? И май никой няма да ги иска да ги чете. Та ще видя в някоя група, може да ги сложа за продажба. Имам я на английски, имам и на български. И само трупаме книжки. То и аз много обичам книжки, между другото си купувам на мене. Доста. България като ходя си купувам доста книжки също. Имам около 350 книжки, моята си библиотека. И не си ги давам, те са си мои. Има хора, които след като прочитат книга я дават. Или я продават, или я подаряват. Обаче аз не си ги давам, искам си ги. Защото понякога си прочитам по втори път. Някоя книга, която ми хареса, се чета втори път. Имам доста любими, от които една ми е Стопанката на Господ. Даже в момента чета втората, Зарана. На Розмери Демео е книгата. Също харесва ми Небе с дъщеря ми. Тя е от Преживяно. Поредица Преживяно. Имам от тях може би към 50 книги Преживяно. Може би и повече да са. Скоро не съм броила. Но винаги, когато някоя книга ми хареса, си я правя на скриншот от разни групи. И като си ходя в България, си я купувам. И вместо аз си мъкна други джунджури, дрехи и така нататък, аз си мъкна книги, моя сак. По принцип в България, като си ходим, даже не носим много багаж, защото си ходим с по една раница на гърба. Там си имаме всичко. Вкъщи си имаме абсолютно всичко. Само се събуваме и влизаме. Имаме си и дрехи, абсолютно всичко. Каквото трябва за една къща. Така. Допивам си кафето и тръгвам, понеже е вече 10 часа. Да, 10 часа стана. Ко се развае, бе? Комшийското куче се развае. Да, до след малко отивам при Илианка. Гълтам кафето и бързам, защото да не ме чака. До след малко. Вървя към Илианка да ви покажа колко котки имаме по пътя. Вижте как ме гледа писана. Още една малко по-горе. Ето е нея. Наредили се тука. Кога бежди, мау? Сладурчета. Да. Отивам към Илианка да видя дали е готова. Але каква е жега. И ще повървим още малко. Може би 15-20 минути. Може и повече. До центъра. Така. До след малко. Ето ни е Илианка. Вече сме пред бюти центъра. Отиваме да се сложи ботокс. Да, останете с нас. Бюти центъра.
Добре, спираме до тук, след това пак се включваме. Сега ще ви снимам от мястото на събитието. Готови сме. Набоцкаха ма вече. Набоцкаха Елианка. Сега ще чакаме резултата. Да, за 2 седмици пак ще дойдем за вторично набоцкване, ако е нужно. Да. Ако няма нужда, ще се остане така. Stone Face Lady. Да. Ами, отиваме вече да си почистваме фурната. Ама преди това ще отидем до Home Bargains да си вземем пинсети, защото, както казах, ще купя сега 5 пинсети във всяка стая по една. И аз казах, между другото, в моя влог ще купиш 5 пинсети. Да. 5 пинсети взимам, хора. Няма лабаво. Така, ще се видим в магазина.
За сега, чао! Аз съм с вентилатора, че тук ще изгорим и живи. Айде, до скоро! Прибрах се от Home Bargains, вързах косата и пуснах вентилатора. Ето, че направо е адска жега. Искам да ви покажа какво съм взела и след това слагам работните дрехи и започвам да чистя. Имам днеска да чистя. Къде е? Ето тук, фурната. Трябва да изчистим фурната отвътре. Вчера изчистих отвън, днеска отвътре. И след това ще направим мак н чиз, но може би ще го направим след като Яни се прибере от училище, за да е топъл. Е така да се разтяга кашкавала вътре. Та, по същество, какво съм купила? Чакай само да забърша малко масата, понеже и хапнахме, прибрах се, бях много гладна и казах, след като хапна, ще ви снимам какво съм купила. Та, само да забърша, да не нацапаме нещо. Много ми е жега. Много. Тая жега вече искам да приключва, а те първа ще се ходи в България и там жега. Та, какво купихме? В неделя сме на детски рожден ден. На една моя приятелка дъщеря има рожден ден. Та ще ходим на рожден ден. И та-дам! Ето това. Пухино. Много мекичко. Какво е това? Squishy Mellow. И се казва Снел. Ето го. Има си име. Много е пухкаво, много е мекичко. Това го взех за подарък. Взех също и една турбичка на Stitch. Ще я сложим вътре. По принцип много обичам да опакувам подаръци. Обаче това е пухкаво, такова обемисто. И за мен е по-добре да го сложа в турбичка. Какво си взех още? Взех си Hair Remover. Ето това за лицето, където се почиства лицето. Взех си го, понеже имам едно и то вече беше ми са сдал багажа. Как се казва, вече се поразвалил, затова си взех още едно такова. Другото, не знам кой магазин. Така. Взех също една мини орхидея. Ето я, вижте колко е красива. Тази я взех за бубка. За моята приятелка, на която дъщеря има рожден ден. На нея съм взела орхидея, понеже тя обожава цветята. Какво взех още? Чакай да си дигна аз ето тук шантата. Днеска съм само с една турба. Взела съм от тези сетчета за баня, за къпане, понеже Яни с гъбите толкова много шауър гел използва, че направо за 3-4 дена бутилката я няма. Като влезе, слага, па се слага вода, па сами, па после пак се слага, па се слага вода и го измива. И така ми хъби страшно много. Та съм решила, ето тези. Вижда ли се? Ето как изглеждат, да ви колко са сладки. Ето тук си има джобче. Между другото, чая да го отворя, това си е за мен. Това. Ето. И са две гъби в една. Та, ето така изглежда. Много време помних, баба ни правеше изтривалки, се казаха. И тук можеш да пъхаш малко сапунче вътре. И е с две лица. Тук е малко по-грапаво, тук е малко по-мекичко. Има си и гъба към него. С което искаш това да се миеш. Имаме и авокадо с някакво розово, не го знам какво е, което си избере с това, ама аз мисля, че ще вземеш жълто. Лимонче ли, ананас ли, не го знам какво е. Отделно аз ползвам тези гъби за баня. Те са ми най-любими и са ефтини и си ги сменям често и търкат добре. Така, взела съм също Slushy Puppy, което е с
тропикал вкус, различни вкусове. Това отива долу в фризера и когато дойде дичица на гости, вадим им даваме ледени близалки, понеже вече е лято. Да почерпиме децата, които идват на гости. Взела съм пликове 2 броя, които са бабъл плик. Той е вътре с такива надуваеми балончета. Не надуваеми, балончета. Когато изпращам някакви документи, искам да са сейф, ги слагам в такива пликове. Взела съм си също кухненска хартия за печене, 50 броя. Това е някаква нова, по-малки са, но аз имам и малките ви, така че идеална работа ми върши това. Взех кърпи пак, понеже направо ги ядем тия кърпи. Кърпи за кухня, кърпи за не знам си какво. Купих на Яни очала също за плуване, понеже неговите ето от ластиката, където дърпа и нещо се е разкъсало, да съм взела нови очала за плуване. Ето ги, белички, регулират се отстрани. Да, от време на време му сменям и очелата, понеже той се ги дърпа. Се не знам си какво. Да. Взех си един спонж блендер, който е с sparkles. Ето го блестящ. За мейкап. Макар че аз много мейкап не си слагам. Но да имам, когато реша да се сложа. Много рядко се слагам и по принцип си взимам фондючена да е кремообразен, такъв под формата на крем. Много да не се блендира, просто се нанася, оставаш и така. Какво взех друго? Взех кола. Че моите гости като идват обичат да си пиват кола. Взех един шампуан на Яни. Взимам този на Head and Shoulders, защото е антиич против сърбеж и е с ментол, освежаващ. Понеже Яни, ако не си мие косата с Head and Shoulders или тем подобен шампуан, ако го сменим с някакъв друг, започва да му се бели кожата на главата. Така че само с такъв. За него взех писалки 3 химикала. Това си го вземам за мен, понеже понякога записвам някакви неща. Взех си един крем за ръце. Той е с витамин Е, с чи бътър, с алоe вера, с олив ойл и маслиново олио, в смисъл. Това си го взех малка опаковка за чатата, понеже понякога търся да се намажа ръцете и няма. Картичка за рожден ден на момиченцето, където ще ходим. Още пликове, само че тези вече са найлонови пликове, пак за изпращане на пратки или на каквото и да е, вършат идеална работа. Също това сетче съм взела на момиченцето за гривнички, понеже тя обича да прави такива неща. Както бях казала, пинсети. Понеже не съм сигурна обаче дали са добри, затова съм взела 2 броя. Казах 5, но взех 2. Защото не съм сигурна. Ако са хубави, следващия път, като отида, ще взема още 2. Тук съм се взела ето това. Това мисля да оставям на Яни бележки, защото последно време той изобщо не иска да слуша. Идва си от училище, грабва телефона, гладен съм, сяда, хапва и му казвам: хайде, отиди, скъпи се, смени дрехите, сменя дрехите, къпи са, легни на дивана, взима телефона и край. Повече не го търси. Да мисля тук да му оставам, когато му слагам лънчбокс, да му оставям някаква малка бележка, примерно смайли фейс или нещо такова, и в къщи ще му давам задачи, които трябва да се вършат.
понеже той се избягва задачите. Друго. Взела съм си тази тетрадка, тя си ми е за България, се взимам, за да си водя записки, какво трябва да правя, какво съм свършила и какво ми предстои. И последно, какво? Чорапи под формата на пица с пици. Това е пак подарък за момиченцето, което има рожден ден. Да. Станаха 3 неща за нея. Естествено ще сложим и парички в картичката, ако тя си хареса нещо да си купи. Ами, това ми е пазар от Home Bargains и е 42 паунда, ако се вижда, и 65 пи. Да, това е за днес. Сега прибирам нещата. Вижте отзад какво ме чака. И трябва да измия чини. Не знам, мялната пусната ли не, или ще проверя. Пералнята съм я пуснала, така че трябва да простираме, да прибираме пак същото, като вчера. И трябва да направим накрая мак ен чиз, но преди това ни чака фурната. А фурната ще ме отнеме поне половин час да я изчистя добре. Така че отивам, слагам работните дрехи и започвам да шетам. Може да ви пусна на бързи обороти как чистя и какво правя, така че останете с мен. Хора, прострях дрехите и ходих да пусна още една пералня и намерих 2 4-листни тетелинки. Обаче вече почти увяхнали. За секунди само ги оставих отвън на масата и те миличките, гледай ги. Та сега ще ги сложа в една от моите книжки, за да ги изправя и ще ги оставя там да си изсъхнат. Сложила съм ръкавичките и започвам да чистя фурната. Мисля, че до половин час ще съм готова. Включила съм я, загряла съм я. Днес ще чистя с този препарат на Фери. Напръсквам, също така ще използвам и тези телчета. Добре изтъркват, така че те са вътре с някакъв специален препарат тези. Изтъркват много добре. Ще видим след това. Значи сега ще ви покажа как е преди и как е след. Доста дълго време готвих на нея. Да гледайте за какво става. Гледай. Ужас. Нещо се е разтекло из онзи ден. Мисля, че от месото, защото беше се спукала едната турбичка. И сега ще чистим. Няма как. Да, до след малко ще ви покажа как съм изчистила фурната. Превършихме с фурната. Ето го е резултата. Ето. Блесна. Стана като нова. Ето е вратичката. Добре се получи. Сега започвам да готвя след малко. Казахме мак ен чиз, така че и след малко. Свършихме с фурната. Не гледай косата ми, това е пак штръкнала. И в момента готвя мак ен чиз, макаронките, които ги сварих. Малко изцедих от водата и сложих дабъл крим, сметана ботварска. Ето ги. Ето ги. Ще сложа малко пикантина. Слагам моцарела и тук съм настъргала ето
гравиера и червено сирене. Шкавал по-точно. Да, добавям ги тук, разбърквам, всичко се разтапя и става страхотно. Когато свърша с готвенето, ще сервирам и пак ще ви покажа. И след малко. Ето така изглежда нашия мак н чиз. Макарони с кашкавал. Кой не обича? Хапнахме, пинахме и сега е време за доматите. Ще стана да се нарежа връзки, да ги вържа, защото доста са израснали, за да не се счупят коренчетата, а са пълни с цвят и ще имаме доматки. Аз вече като хапнах не ми се изстава да ви кажа. Направо мога и да си полегна, но няма. Трябва да стана да свърша и тая работа. Между другото, докато се варяха макароните, направих и прахосмокачка на втория етаж. Сега я оставих да се зареди, защото и свърши батерията и ще ходя после долу на първия етаж да направя прахосмокачка, да им наредя и обувките, че всеки, който влиза, остава обувки пред вратата, зад вратата, кой където свари и си влиза. И ставам, защото още малко, ако седа, и хич няма да стана. Ще остана тук поне още един час. Що така говориш, ма? Ами да. Мързима вече. Хвана ма мързела, изморих се. Добре. Янаки ме вика, че съм нямала никаква енергия. Гледайте го. Така се живее 100 години. 150. Подремва си човека и тук на чист въздух. Нали така, Янаки? Да. Точно така. Благодаря, че ме занимаваш с нещо. Правиме на Янаки къси гаща в момента. Часът е 10:26. Улото мора нема, само са почи. Да, сега ще му направя и късигаща от дънки, които ни носи. За работа. Учила съм мъжната, вече съм зашила едно яке. И утре съм на училище, между другото. Ако мога да се легна до 12, ще е добре. Така. Готови сме. Ето ги късигащи. Започваме. Я да видим кои са по-плътни, кои са по-тънки. Сега. Чувате ли, не знам, ама ще взема кърфички. Ето го и антуража. Чакай сега. Тук кърфиците да вземем. От тая страна ли са? От тая са. Мале, те са ми се разсипали, бе. Колко казахме сгъваме? Ей така. 3 или 2? Добре. Хоп, троп, мечка, боб. Ето така ще ги сгънем. 2 пръста. Оп, и готово.
Чай изтурим кърфите сега. Ами, който има нужда от подгави, да заповяда. 20 паунда на панталон ще взимам. Няма нищо. Добре дошли в Primark. Добре дошли в Primark. Що бе, има хора, които искат пък да си скъсят примерно някакъв панталон или пола или нещо, или перде, така че има и такива хора. Примерно Ти си го изрежеш. Хайде кажи нещо, де. какво да кажа, аз съм направо всичко мога. От деца до подводници. Така ли беше? Шия, декупажи, какво ти кажа, манджи, чистене. Просто като мене няма. Спот се захвана, Не го довършвам. всичко мога. Така че мисля и зъболекар да стана, даш, зъботехник. Само това не съм ползвала. Има един клещ отвънка, се пробвам да вадим зъби, ако си съгласен. Извадиш зъбите. Да. Готови сме. Сега ще са готови. Ами, чао. Аз отивам да се къпя, защото вече е 11 часа. Искам да спа. Лека нощ.